Затворът би трябвало да служи на определена цел – да отстрани някого от обществото, да накаже, да рехабилитира, да възпре други. Това са заявените цели на лишаването от свобода в повечето съдебни системи по света. Но на определени места самият затвор се превръща в нещо съвсем различно. Не в институция на правосъдието, а в институция на страданието. Място, където заявената цел е второстепенна спрямо реалността на това, което всъщност се случва вътре в стените. Където пренаселеността, болестите, насилието, корупцията и в някои случаи умишлените санкционирани от държавата мъчения са превърнали лишаването от свобода в нещо, което съществува извън всяка разпознаваема рамка на човешките права. Затворите в този списък са документирани. Описаните условия са взети от международни организации за правата на човека, свидетелства на оцелели, разследваща журналистика, правителствени доклади и в някои случаи изтекли видеозаписи, които обществеността никога не е трябвало да вижда. Това не са най-лошите затвори в фантастиката. Те са най-лошите затвори на Земята, действащи днес или през последните десетилетия в реалния свят. Лагер 14, Северна Корея. Няма затвор в този списък, а може би няма затвор никъде другаде на Земята, който да се сравни с политическите трудови лагери в Северна Корея. Лагер 14, официално известен като лагер за интернирани Кайчон, се намира в провинция Южен Пхьонган в Централна Северна Корея. Сателитни изображения, анализирани от Комитета за правата на човека в Северна Корея, потвърждават съществуването му и документират текущото му функциониране поне от 1996 шпицеек. Той обхваща приблизително 135 квадратни километра и се смята, че в него се намират около 15 000 затворници по всяко време. Севернокорейското правителство винаги е отричало съществуването на лагер 14. Сателитните снимки, показанията на оцелилите, физическите доказателства по телата на избегалите и констатациите на анкетна комисия на ООН, публикувани през 2014 разказват различна история. Това, което прави лагер 14 категорично различен от всеки друг затвор в този списък, е следното. Хората се раждат там. Съгласно политиката на Северна Корея за наказание от 3 поколения, ако дадено лице бъде щетено за политически враг на държавата, не само то бива затворено, но и неговите деца, внуци и всички роднини също се изпращат в лагерите. Шин Дон Хюк, чиято история е документирана в книгата «Бягство от лагер 14» и по-късно е приработена в множество важни подробности, се смята от следователите по правата на човека за единствения човек, роден в севернокорейска зона на тотален контрол, който е избягал и е достигнал външния свят. Разказите за живота в лагер 14, събрани от множества дезертори и свидетелства на оцелели, описват условия, които са сходни в независими източници. Затворниците работят в въглищни мини, земеделски полета и фабрики от ранна сутрин до полунощ. Хранителните дажби са толкова недостатъчни, че гладът е ежедневна реалност. Много затворници съобщават, че са яли плъхове, жаби и насекоми, за да оцелеят. Десният пръст на дете е отрязан от пазач като наказание за това, че случайно е изпуснало шевна машина. Учител прибива дете до смърт пред класната стая за дребно нарушение. Публични екзекуции се извършват пред затворническата популация, включително деца. През 2014 Комисията за разследване на ООН заключи, че условията в политическите затворнически лагери в Северна Корея представляват престъпление срещу човечеството. Комисията откри доказателства за унищожаване, убийства, поробване, мъчения, изнасилвания, насилствени аборти и преследване. Тя изчисли, че към момента на доклада в лагерите са били държани между 8 и 12 политически затворници. Лагер 14 все още функционира, населението му е все още там. И поради замислената система, която го управлява, те никога няма да излязат. Военен затвор Тадмор, Сирия. Военният затвор Тадмор е построен близо до древния град Палмира в сирийската пустиня. През по-голямата част от оперативната му история по време на режима на семейство Асад, Amnesty International го описва като място, където всеки аспект от средата е предназначен да дехуманизира затворниците. Това описание от една от най-строгите организации за правата на човека в света не е риторично. То е обобщение на документирани свидетелства на оцелели.
Най-известното събитие в историята на Тадмор се случва на 27 юни 1980 г. Президента Хафез ал-Асад оцелява след опит за покушение от членове на мюсюлманското братство. В рамките на часове той изпраща военни части в Тадмор. Според разкази на оцелели и последващи разследвания, последвало систематично клане на между 500 и 1000 затворници вътре в съоръжението. Затворниците са извадени от килиите си и убити. Клането продължава няколко часа и е извършено не в отговор на нещо, което затворниците са направили, а като колективно наказание за нападение срещу президента, извършено извън стените на затвора. Освен това конкретно събитие, ежедневните условия в Тадмор са документирани като едни от най-лошите в света. На затворниците е било забранено да гледат охраната в очите. От тях се е изисквало да ходят пригърбени през цялото време, докато се движат из съоръжението. Те са били подлагани на систематични мъчения. Затворът е функционирал на принципа, че всеки елемент от съществуването на затворника трябва да засилва пълното подчинение. Тадмор беше затворен през 2000 под международен натиск. Той беше отворен отново през 2011 началото на сирийската гражданска война и отново използван за политически затворници. По време на хаоса на гражданската война ИДИЛ пои контрола над Палмира и разруши значителни части от древния град наблизо. Самият затвор е сменил собственика си многократно. Способността му за жестокост не се е променила заедно с неговите администратори. Затворът Черният Делфин, Русия. Затворът Черният Делфин се намира близо до град Солилецк, близо до границата с Казахстан в югозападна Русия. В него са отседнали приблизително 700 затворници, всички осъдени за това, което руският закон класифицира като най-сериозните престъпления – серийни убийства, тероризъм, канибализъм и престъпления, които се наказват с доживотен затвор без възможност за условно освобождаване. Според официалните стандарти на затворите с максимална сигурност, Черният Делфин е сред най-контролираните среди на Земята. Това, което го прави забележителен, е не само кой е вътре, но и специфичните методи, използвани за поддържане на контрол. Когато затворниците се транспортират между сгради в рамките на затвора, те са оковани с белезници с ръце зад гърба си, наведени напред в кръста под угъл от 90 градуса, с завързани очи и охранители ги водят. Тази процедура съществува, за да се предотврати мисленото им картографиране на вътрешността на съоръжението. Тя им пречи и да осъществят зрителен контакт с когото и да било. На затворниците не е позволено да спят през деня. Охраната извършва проверки на всеки 15 минути денонощно. Затворът функционира на принципа на тотален психологически контрол. Затворниците описват средата като създадена така, че да премахне всякакво чувство за независимост или автономно мислене. Затворниците в Черния Делфин включват мъже, осъдени за убийството на десетки хора, за организиране на терористични атаки с масови жертви и за престъпления, които шокираха дори руската система на наказателното правосъдие. Затворът държи едни от най-опасните човешки същества, които по-настоящем са лишени от свобода по света. Русия твърди, че условията в Черния Делфин са съвместими с тежестта на престъпленията на затворниците. Международните организации за правата на човека изразиха загриженост относно психологическите ефекти от безсрочните сензорни и социални ограничения. Затворниците вътре са извършили действия, които затрудняват външни наблюдатели да се застъпват силно в тяхна защита. Безспорно е, че Черният Делфин е една от най-психологически смазващите среди, в които по-настоящем се намира човек. Затвор Гитарама, Руанда. Затвора Гитарама в Централна Руанда се превърна за период през 90-те години на миналия век в едно от най-катастрофално пренаселените заведения, документирани някога. Затворът е построен, за да победи около 400 затворници. След геноцида в Руанда през повече от 994 в него са били излежавани над 7000 души. Последиците от това пренаселено не бяха просто логистични. Те бяха биологични и медицински по начин, който не може да се опише нормално. Затворът беше толкова пренаселен, че хиляди затворници не можеха да легнат. Много от тях не можеха да седят.
Те стоеха с часове, после дни, после седмици на пот, покрит с човешки екскременти, в условия толкова нехигиенични, че гангрената стана често срещана. Затворниците, които стоеха на мокрия, замърсен пот за продължителни периоди, развиха инфекции в краката и стъпалата си. Значителен брой затворници загубиха крайници от гангрена, която не се лекуваше. Имаше документирани съобщения за затворници, прибягващи до канибализъм, за да оцелеят. Бриджит Тройон от Международния комитет на Червения кръст посети съоръжението през този период и публично заяви, че условията са напълно нечовешки, описания, което, идващо от организация, действаща в едни от най-екстремните конфликтни зони на Земята, носи значителна тежест. Затворниците, починали в Гитарама през този период, не са били екзекутирани. Те не са били жертви на умишлено масово убийство. Те са починали от самите условия, от болести, от инфекции, от физическите последици от това да бъдат поставени в пространство, което не е способно да поддържа човешки живот при тази плътност. От тогава Гитарама е преименуван на затвор Муханга и условията са се подобрили от тази изключително ниска точка. Но това, което се е случило зад стените му в годините след 1999 мъх, представлява един от най-крайните примери за пренаселеност на институциите, водиша до масова смърт в близкото минало. Пенитенциарният затвор Карандиро, Бразилия, затворът Карандиро в Сао Пауло някога е бил най-големият затвор в Южна Америка. В разцвета си той е помещавал над 8000 затворници в съоръжения, построено за много по-малко хора. Това е бил град в града със собствена икономика, собствена социална иерархия и ниво на насилие, което официалната затворническа администрация до голяма степен не е могла да контролира. През октомври 1922 сбиване между двама затворници ескалира в бунт в целия затвор. Военната полиция на Сао Пауло е извикана, за да възстанови реда. Последвалото е документирано в съдебни производство, показания на оцелели и официални разследвания. Когато полицията влиза в килийните блокове, тя не потушава бунта, екзекутира затворници. Мъже, които са се предали, които са се свивали в килиите си и не са представлявали активна заплаха, са застреляни. Когато бунтът приключва, всички затворници са мъртви. Нито един полицай не е загинал по време на операцията, нито един затворник не е убил полицай. Единствените загинали са затворници. Клането беше разследвано. Съдебните производства продължиха години наред и преминаха през множества нива на бразилската съдебна система. През 2013 съд в Сао Пауло осъди 73 полицаи в връзка с убийствата. Делото продължи чрез обжалвания години след това. Освен клането, ежедневните условия в Карандиро бяха сред най-опасните в Южна Америка. В пика си затворът е имал процента на разпространение на ХИВ в здравното си крило, приближаващ се до 20%. Туберкулозата е била широко разпространена. Контролът на килийните блокове от банди е бил действителната оперативна система на затвора, като официалната администрация е поддържала само номинална власт над големи части от съоръжението. Карандиро е разрушен през 20 видаха, земята, на която се е намирал, е превърната в обществен парк. Клането, което се е случило в стените му, остава един от най-големите единични случаи на държавно насилие срещу затворници в западното полукълбо през последните десетилетия. Централен затвор Банг Куанг, Тайланд. Централният затвор Банг Куанг се намира на брега на река Чао Прая, северно от Банкок. Известен в международен план като Банкок Хилтън, Имей, чиято ирония е пълна, Бан Куанг е дом на най-сериозните нарушители в Тайланд, включително значителен брой чуждестранни граждани, осъдени за престъпления, свързани с наркотици, съгласно изключително строгите закони на Тайланд за наркотиците. През първите 3 месеца от присъдата си всички постъпващи затворници в Бан Куанг са задължени да носят окови за краката. Това не е изключение, това е политика. Затворниците, осъдени на смърт, носят окови за краката постоянно през цялото си време в затвора, което в някои случаи продължава години или дори десетилетия. Условията в Бан Куанг са документирани от бивши затворници, международни организации за правата на човека и журналисти, посетили заведението. Пренаселеността е тежка. Килиите, предназначени за ограничен брой хора, побират много повече хора. Храната е недостатъчна и е описана от бивши чуждестранни затворници като недостатъчна за поддържане на основно здраве.
Медицинските грижи са минимални. Жегата в килиите, които не са климатизирани, се описва като екстремна. Чуждестранните затворници в Бан Куанг, които нямат пари, са изправени пред особено тежки условия. Тези, които имат средства отвън, могат да си купят по-добра храна, по-добри условия за сън и повече комфорт в заведението. Тези, които нямат средства, живеят с абсолютния минимум, който затворът предоставя, който според повечето оценки не е достатъчно. Цената на психичното здраве в Бан Куанг е документирана чрез разказите на оцелелите. Комбинацията от неопределена несигурност за осъдените на смърт, изключителен физически дискомфорт и психологическата тежест на изолацията от родината за чуждестранните затворници е довела до документирани случаи на тежко психологическо влошаване. Тайланд е изправен пред международна критика заради условията в Бан Куанг в продължение на десетилетия. Критиките са довели до ограничена промяна. Затвор Диярбекир, Турция. Затворът Диярбекир в югоизточна Турция е построен през 1980. Откриването му съвпада почти точно с турския военен преврат от 12 септември 1980, който довежда на власт военно правителство и веднага превръща затвора в център за политически затворници, много от които кюрдски активисти в военно положение. Това, което последва в началото на 80-те години на миналия век, периода, наричан в свидетелските показания на оцелелите ера на варварството, е документирано чрез стотици свидетелства на бивши затворници, разследвания на организации за правата на човека и разследвания на турското правителство, проведени в по-късни години. Затворниците са били подлагани на систематични мъчения, побоища, лишаване от сън, стресови позиции и психологическо насилие са документирани като стандартна практика. Затворът е бил използван специално като инструмент за насилствена асимилация, предназначен да пречупи волята на кюрдските затворници и да ги принуди публично да се откажат от своята идентичност и политически убеждения. Децата са били осъждани на доживотен затвор в Диярбекир. Затворниците са били принуждавани да маршируват и да изпълняват упражнения, докато охраната им е крещяла. Тези, които не са могли да продължат, са били бити. Документирано е, че над 500 затворници са починали в Диярбекир по време на периода на военно положение. Много от смъртните случаи са били определени като самоубийство. Бивши затворници, които са оцелели и по-късно са говорили публично, са описали условия, които са сравнили с систематични опити за психологическо унищожение, а не с затворничество в какъвто и да е конвенционален смисъл. Турската държава не е признала напълно случилото се в Диярбекир през 80-те години на миналия век. Затворът продължи да функционира като цивилно съоръжение след края на военното положение. Международните организации за правата на човека продължиха да документират опасения относно условията там през годините след това. Наследството на Диярбекир се простира отвъд физическото страдание, преживяно в него. То се превърна в символ, документиран чрез свидетелства на оцелели и разследвания на човешките права, на това, което една държава може да направи, когато реши, че лишаването от свобода не е цел, а пълното психологическо унищожение. Затвор Ла Санте, Франция. Ла Санте, което в превод означава здраве, е затвор в 14-ти район на Париж, един от най-скупите и културно значими градове в света. Името и местоположението създават очакване, което реалността вътре постоянно не успява да отговори. Ла Санте е построена през Сочивъм си на 67. Тя има дълга документирана история на бунтове, бягства и екзекуции. Но най-осъдителната документация идва от самата институция. В началото на 2000 години затворническият лекар Вероник Васьор публикува книга за условията, на които е била свидетел по време на работата си в заведението. Книгата предизвиква национален скандал във Франция. Васер документира пренаселеността, при която затворниците са били настанявани в килии, предназначени за един човек с 2 или 3 други. Тя описва лоша вентилация, неадекватно хранени и медицински грижи, толкова оскъдни, че сериозните здравословни проблеми са оставали нелекувани за продължителни периоди. Тя описва затворническа култура, в която социалната иерархия сред затворниците означава, че по-слабите затворници са били подложени на насилие и малтретиране, които администрацията не е могла или не е предотвратила. Процентът на самоубийствата в Ла Санте е бил изключителен. Само през 19-9 век 124 затворници в затвора са отнели живота си.
Това не е статистика. Това са 124 отделни човешки същества, които са стигнали до заключението, че смъртта е за предпочитане пред това да продължат да живеят в затвора. Затворниците са били заключени в килиите си по 20 часа на ден. Психологическата тежест на условията е документирана в тези числа по възможно най-трайния начин. Ласанте е претърпял ремонтни дейности и реформи от началото на 2000-те години. Той все още функционира като затвор в Париж. Реформите са се справили с някои от най-екстремните условия, документирани от Васьор. Дали ремонта е решил проблема с фундаменталната среда, която е довела до 112 самоубийства за една година, е въпрос, който бивши затворници и наблюдатели на правата на човека продължават да обсъждат. Затвор Мендоса, Аржентина. Затворът Мендоса в Западна Аржентина е обект на международно внимание в областта на правата на човека от десетилетия. През 205 гиш Amnesty International подаде доклад за сражението, в който е използван език, необичен дори за тази организация. В доклада се посочва, че затворниците в Мендоса са в толкова отчаяно положение, че някои са си зашили устата в знак на протест срещу условията. Този детайл, затворник, който си зашива устата, не е метафора. Това е документиран акт на протест от човешки същества, които не са имали други налични средства да съобщат колко екстремно е положението им. Пренаселеността в Мендоса е тежка от години. Килиите, построени за 4 души, са помещавали повече от 20. Затворниците са спали на подове без матраци. В най-документирания си най-нисък момент затворът е нямал функционираща канализационна система. Затворниците са използвали найлонови торбички и бутилки като единствените си тоалетни. Съдържанието на тези торбички и бутилки е нямало къде да отиде в пренаселено заведение. Между февруари 2004 и ноември 2005 в Мендоса починаха 22 затворници. Някои от тези смъртни случаи бяха свързани с мъчения. Насилието сред затворниците, подхранвано от натиска на крайната пренаселеност и недостатъчните ресурси, беше постоянна. Документирано е, че охранителите участват в насилие или го улесняват, вместо да го предотвративат. Аржентина е изправена пред постоянен международен натиск относно условията в Мендоса и други заведения в затворническата си система. Обявени са реформи, които са частично изпълнени. Основният проблем с пренаселеността, който е причината за повечето от най-лошите документирани условия, се оказа устойчив на разрешаване през много години на призната криза. Затвор Блек Бич, Екваториална Гвинея. Затворът Черният плаж се намира на брега на Екваториална Гвинея, малка, богата на петрол държава на западния бряг на Централна Африка. Страната се управлява от 19 седмици 9 наул. Насам от Теодоро Обианг Нгемам Босого, който дойде на власт, като свали и екзекутира собствения си чичо. Това е един от най-дълго управлявалите некралски държавни глави в света. А затворът Черният плаж е най-документираният инструмент на неговия режим за отношение към онези, които той смята за политически врагове. Международни организации за правата на човека, включително Amnesty International и Human Rights Watch, са документирали условията в Блек Бич в десетилетия доклади. Политическите затворници са държани без съдебен процес за продължителни периоди. Изтезанията са документирани като рутина. Бивши затворници, оцелели и избягали от Екваториална Гвинея, са описвали побоища, отказ от храна и вода и условия, предназначени да сломат затворниците физически и психически. Медицински грижи на практика не съществуват. Хора са умирали в Блек Бич от лечими заболявания, които са останали без внимание. Затворът привлече международно внимание, когато организаторът на преврат Саймън Мън, британски наемник, беше държан там след неуспешен опит за сваляне на правителството през 2004. По-късно Мън публикува разкази за времето си вътре. Описанията му за съоръжението от човек, който не беше политически дисидент, а чуждестранен гражданин с международна видимост, се припокриваха в тясно сътрудничество с това, което организациите за правата на човека документираха от по-малко известни затворници в продължение на десетилетия.
Петролното богатство на екваториална Гвинея е изолирало режима от голяма част от международния натиск, който в противен случай би могъл да доведе до реформи. Стратегическите и икономически отношения на страната с западните правителства постоянно са били с приоритет пред устойчивото застъпничество за правата на човека по отношение на случващото се в съоръжения като Черния плаж. Затворът все още функционира. Правителството все още отрича документираните злоупотреби, а хората, държани в него, до голяма степен невидими за външния свят, остават в съоръжение, което всяка сериозна организация за човешки права, която го е разгледала, е описала по един и същи начин – брутално, беззаконно и безотговорно. Те и 10 затвора са разделени от хиляди мили, различни политически системи, различни култури и различни заявени обосновки за условията в тях. Някои се управляват от авторитарни правителства, които използват затворите като умишлен инструмент за политически контрол. Други са продукт на пренаселеност и институционално пренебрегване, толкова тежко, че страданието в тях никога не е било предвидено, а е станало неизбежно. Някои са били място на специфични кланета, на конкретно документирани зверства, които са преминали от обикновена затворническа жестокост до нещо, което съдилищата и международните организации са класифицирали като престъпление. Но всички те споделят едно нещо. Хората вътре в тях са невидими. Стените, които ги обграждат, са предназначени не само да държат хората вътре, но и да предпазват от информация. Това, което се случва в най-лошите затвори в света, си остава в най-лошите затвори в света, освен ако някой не избяга, освен ако някой не дезертира, освен ако камера не намери начин да влезе, освен ако лекар не публикува книга, освен ако сателит не погледне от орбита и не документира това, който официалната карта твърди, че не е там. Условията на всички тези места са известни, защото някой с голям личен риск се е погрижил те да станат известни. Това е необходимо, за да се разбери какво се случва зад стените на най-лошите затвори на Земята. И в повечето от тях тези стени не са се променили. Кой от тези затвори ви изненада най-много? Оставете го в коментарите. И ако искате да продължите да изследвате документираните реалности на този свят, които не попадат в обикновения разговор, абонирайте се за паралелни факти. Ще продължим.